И чакайте само да вземем за почет. Отрепнете. За упокойна молитва ще обслужи архиерейският наместник на Троянската духовна околия, ставрофорен свещено-иконом Марин Божко. Помилвай ни, Боже, по великата Твоя милост, молим Ти се, чуй ни и ни помилвай. Още се моли за упокоение душата, за Божия трав, Владимир, да му се прости всяко волно и неволно прегрешение, да сили Господ Бог душата му там, дето почиват праведниците. Боже, да ми е царството небесно, прощение на греховете му, да изпросим от Христа безсмъртния цар и наш Бог. На Господа да се помолим. Боже, на духовете и на всека плът, който стъпка смъртта, срази дявола и подари живот на Твоя свят. Сам Ти, Господи, упокой душата, да почина ли е Твоя раб Владимир, място светло, място злачно, място покойно, дето няма никаква болка, печал и въздишка. Всяко съгрешение, което е сторил, с думи или дело ли мисъл, прости като благ и човеколюбив Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не се греши. Изничах Ти, Господи, си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето Слово е истина, защото Ти си възкресението, живота Ти покоят, на починалия Твоя раб Владимир Христе Боже наш. Затова даде отправяме славата с безначалния Твой Отец и пресветия благи и животворящия Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Бог да го прости. Давам думата на доцент доктор Григорий Вазов, потомък на генерал Владимир Вазов. На словото си или това, което искам да кажа. Госпожо кмет, възможно ли е генерал Владимир Вазов да дойде тук? Мина, ето го.
Господин генерал, застанете до мене. Редник Михов тук ли е? Господин генерал, редник Михов да го поканим също. Уважаема госпожо кмет на град Троян, един от любимите ми градове, разбира се, след Сопот, уважаеми господин кмет на Сопот, уважаеми господа и дами депутати, скъпи гости, приятели, граждани на Троян, това като идея ми дойде в последния момент. Това са хората, спечелили троянската битка. Генерала и редника. Това, което е набрал генерал Вазов, е също много важно. Важно е за българското самочувствие, важно е за цялата българщина. Слизайки на гарата в Лондон, английските знамена са били в краката на сопотненец, били са в краката на българи. И тук искам да ви прочита нещо, и с което ще свърша това, което искам да ви кажа, тъй като за генерал Вазов много е написано и много е казано. Нещо много важно. Това, което е направил генерал Владимир Вазов. И защо той е спечелил войната. Писмо, неизпратено писмо от фронта от младши подофицер Чочо Чавдаров. Сочо. Той каза няколко простички неща. Ах, вие мили сестрици, с дума раздумвай татя и мама, че войнишки гроб се не знай де що е. Войника, като умира на бойното поле, той мре за вяра и слава. Аз виждам, че моята младост се губи, но нека млад и зелен да умра. За вяра и слава, само роб да не се придам. Това е последното послание и това е най-важното, което е направил генерал Владимир Вазов, не само в битката за Дойра, а и за цяла България и за всички хора. Благодаря ви. Моля, с минута мълчание да почетем паметта на генерал лейтенант Владимир Вазов. Цветя и венци на признателност ще бъдат поднесени от официалните лица и кметове на общини.
Сопот и председателя на Общински съвет Сопот. Цветя от името на областния управител. Уважаеми съграждани, честването на 100 години от Дойранската епопея обедини и сплоти усилията на много хора. Народ, който не помни своето минало, няма бъдеще. Днес тези думи звучат особено силно. Троян доказа, че помни своите герои. Програмата на събитията по случай 100 години Дойранска епопея продължава днес от 17 часа в местността Турлата, където ще се състои военно-историческа реконструкция Дойран 1918. От 19 часа в фоайето на Народно читалище Наука 1870 година ще бъде представена изложбата «Светът за българския воин». В 19.30 часа на Централен площад Възраждане ще чуем изпълнение на дамски камерен хор при Народно читалище Наука, а началото на концерт-спектакъла на фолклорен ансамбъл Българе «Осмото чудо» е в 19.40 часа. Заповядайте!